Във вилата си вчера убиха с черен плъх. Гоних го с лопата, останал бях без дъх. Но нещо притесни ме, че то животно е. И може би щастливо си мислело, че е. Така и с човека ражда се живей. Мисли най-безгрижно, че вечно слънце грей. Но колкото и благо живота продължи, рано или късно ще склопи очи. Тръмповци и Путин, диктатори, крале, на всеки идва края му да мре. Затой живей правдиво, с любов и доброта, за да те почитат преди и след смъртта.